Ние продължаваме с разговор в студиото и веднага искам да попитам Даниел, знае ли какво е емпатист? Емпатист, ами сега ще се опитаме да разберем. Това е може би комбинация между думата емпатия и ИСТ, Източна Европа, може би, едва ли не. Янина Танева е всъщност организатор на първия форум за социална промяна, емпатист, който се състоява в последните 3 дни в Пловдив. Добро утро! Добро утро! При нас е и Джейсън Нарди от фондация Банка Етика. Каква е тази сега Банка Етика? Какви са активите на вашата банка? Как се грижите за капиталовложителите ви? Да, въобще, да, как им гарантирате влоговете, защото тук в България имаме проблеми от известно време с подобни случаи и сме чувствителни по темата. Как се пазят капиталите? Well, you really have problems here in Bulgaria? Имате проблеми в България? Не, шегуваме се. Но с емпатията е друг въпрос. Но да, мисля, че и там имаме проблеми. Yeah, we have a problem with empathy too. Some little problems as well in Italy. Имаме малки проблеми също в Италия. Imagine a bank. Но представете си банка, където клиентите също така са притежават самата банка. Така. They own a part. Те притежават част, един вид са едновременно вложители и собственици, защото могат да решават къде отиват парите и как се употребяват. Кой трябва да получи заем и кой не, решават самите собственици. Това е инициатива, която е от 15 години само. Нарича се етична, защото има принципи, които са кохерентни, постоянно. Няма нищо религиозно или морал, етично като прозрачно. In the democracy that is в духа на демокрацията, която е в ядрото на тази идея. Добре, всъщност вашата банка, това да направите такава банка, the idea of creating such a bank, на споделяне, на споделяне на капитал от различни хора, идва като отговор на една проблема според вас ситуация в Италия, на мафията и на начина по който държавата се управлява от Берлускони. Yes. This whole idea came out цялата from, идея се появи от неправителствените организации, гражданските сдружения, които решават в един момент, че имат нужда от собствена банка, собствена система на финансиране, защото са зависими от традиционните пазарни банки, които решават да не дават кредит, примерно на много социален проект. Maybe just because it didn't make profit. Просто защото не печели. But it made benefit for the community. Но има полза от този проект за обществото. That's why they came together, they put their money. Затова тези организации се събират и слагат парите си, влагат ги в един кооператив, така да се каже, и стават собственици на собствения си капитал. И решават заедно какво искат да правят с него. И това решава някои проблеми с мафията, например, защото банка Етика подкрепя тези неправителствени организации или организации, които печелят, но имат много силна обществена полза. Те се борят срещу мафията в Италия. Как и какви проблеми обаче решавате чрез банка Етика и така? Доколко сте склонни да отворите клон в България? И сте, аз вече се вълнувам. In these 3 days in Plovdiv. През тези три дни в Пловдив. Wonderful, very live forum with a lot of young people. Прекрасен форум, пълен с млади хора и прекрасни идеи. I saw that one of the issues was how to finance these ideas. Един от проблемите е как да се финансират тези идеи, как да ги направим конкретни, истински да ги съживим. That's where an institution like и там може да се намеси институция като банка Етика, но не може да я вземете от чужбина. Трябва да я създадете сами. Добре, Янина от фабрика за идеи създава обаче този социален форум Емпатист. За какво служи той? Всъщност какво
успяхте да направите през последните три дни? Аз първо искам да поздравя с това, че познахте какво е Empathy Sisters и да ви подаря по една значка. Дълго разсъждавахме вчера, коментирахме какво може да бъде Empathy. Това е втория превод на Empathy. Той е така на кирилица написано Empathist. Това са хора, които не са други неща, които завършват на ист. Те са за тях емпатията основно и основно важна. Способността да автентично да реагираме в обществото, да, както хората, които бяха преди нас в студиото, да реагираме на проблемите, които обществото ни в момента и системата, в която сме ежедневно създава. Единствен начин за това е обаче е да бъдем иновативни, колаборативни и да можем да работим с други хора. Тоест може да имате страхотна нова идея, но ако не можем да направим, да превърнем това в едно движение, ще стане точно това, което става в момента. Много хора в България има страхотни идеи, седят пред нали, на маса, дали пред телевизора ги споделят. Всъщност Empathy Sisters беше един форум за вдъхновяване, на който събрахме изключително много български и чуждестранни лектори, които успяха за три дни не просто да вдъхновяват всички заедно, с участниците, те се сляха в един общ процес, в който имаше изключително много предизвикателства, излизане от зоната на комфорт, като например Даниела Димитрова, която от диалог в тъмното, която е незряща и която успя над 70 човека да усетят какво е това да си незряща, като ги покани в една тъмна стая, да разговарят и да усетят света по нейния начин. Тя прави този формат в цял свят, от Руанда до Хонг-Конг. И това е една българка, която успяла и е незряща, по същия, как да кажа, по същата парадигма, обръщайки се към това, което хората могат да правят, не поставяйки в фокуса това, което те не могат. Създадохме една изложба, която се нарича Сетивно, която е в все още на главната улица в Пловдив, която е от незрящи фотографии. И те бяха там на място. Но като цяло самия форум, всъщност точно така беше на ръба на, в много сфери, на ръба на мислимото. Успяхме да поканим хора от цял свят, от щатите, от Европа, които правят неща на ръба на мислимото, като етична банка, като изложба от незрящи фотографии, като кооператив хранителен, който е създаден в Мюнхен, този буржуазен град, снобарски, нали, така, които хората, всички участват, имат дялове, както банка и такъв един такъв хранителен кооператив. Или, представете си лектора Миха Погачни, който чрез цигулката си обясняваше какво е автентично лидерство и как то трябва да извира от сърцето и защо съвременната политика не може да реши проблемите, защото тя не е автентична. Там няма отговор в момента. Добре, много ентусиазирано, разбира се, разказвате за вашия форум. Българската национална телевизия обаче беше там и имаме такъв репортаж. Всъщност всеки от нас може да провокира глобални социални промени. В това уверяваха инициативни личности, за които Янина ни разказа. Ето още няколко примера за ново социално поведение. Вижте ги. Всички знаем как да правим промени. Имаме много красиви теории за това, но само ги разнасяме наоколо. Превръщането им в реалност е напълно постижимо, убедиха се дошлите на първия порода си форум за социална промяна в Източна Европа. Иска ми се младите хора да не мислят, че има някакъв конфликт между това да е глобално и да е локално. Човек в днешно време е толкова свободен да прави това, което обича, но важно е все пак да се концентрира в малките неща. Мрежа от хлебни къщи, включена в световна културна платформа. Кооперация за градско биоземеделие станала част от международна общност на инициативни хора. Съседски сдружения за добиване на биоенергия. Малки общества, организирани около съпреживяването на нуждите на другия. Примерите за новаторски социални инициативи бяха много. Но посоченият път за реализацията им един. Всичко започва от личността, после общността, а накрая обществото, националното и глобалното. Тази концентричност е онагледена в принципа на работа на световното кафене, един от представените формати за споделяне на визии за обществено развитие. Групи от по 4 души сядат на маси и предлагат решение на даден проблем. След това всички участници сменят масите, на които дебатират. Така споделеното на моята маса може да бъде чуто от хората на другите маси. Идеите проникват една в друга. Така се получава интензивна обмяна между всички участници и споделеното нараства в прогресия. Така в първия рунд имаме 4 мнения, представени на една маса. Във втория рунд имаме 16, в трети 64. В четвърти рунд вече имаме 256 мнения, представени само на една маса, което означава, че след три смени на масата всеки остава с усещането, че е говорил с всеки от цялата група.
Ако промяната трябва да започне от личността, то формирането на тази личност несъмнено е важен фактор за нейната инициативност. За съжаление, системите на образованието всъщност се образоват най-бавно, убеден е Хюс Хайсен, от нивото на дългогодишния си опит като учител. Той даде примери как, провокирани от реални задачи, учениците показват неподозирани способности. Например, за два дни група от 12 годишни деца помага на голяма парижка компания да намери решение за тежък проблем. Промяната ще бъде трудна, що се отнася до учителите. Защото, да речем, аз съм учител и съм на 50 години. Значи съм в системата на образованието от 46 години. Тоест, учителят пребивава през целия си живот в тази ситуация. Той се нуждае от рутината, за да оцелее. Трябва да въвлечем децата в идеята за промяна. Те са най-малко заразени от системата. Те могат да променят всичко. Трябва да свържем децата на местно, национално и глобално ниво. И да им се доверим изцяло. Учителят трябва да показва на къде да гледаш, но не и какво да виждаш. Детето ходи на училище, за да стане възрастен човек, който знае как да се грижи за планетата. Това също са прозрения, родени от деца, което значи, че промяната е възможна. Ако вече съжалявате, че сте пропуснали това събитие, бързаме веднага да ви успокоим. Има едно събитие, което пък предстои. То е също част от програмата на Empathist. Янина, нека да кажем малко повече. Да, като част от Empathist и това, че ние се обръщаме към така колективната интелигентност и се опитваме да променим парадигмите в начин, в който се взимат решения в обществото. Ние всъщност поканихме хора, инициативни и креативни хора в Пловдив, не само пловдивчани, артисти, да променят средата си в града. Една от тези инициативи е, може да се види на площад Централен до площата от днес. Това е една огромна инсталация, която е лабиринт, направен от Штайги, в която също от Штайги е направен и голям екран за прожекции, където ще видите прожекции на филми, свързани с как можем да какво е емпатия, как променяме средата, какво е колективна интелигентност. И това е дело на един страхотен екип млади хора. Добре, обаче това е временна инсталация. Бихте ли ни дали примери за устойчиви модели, които реално в времето биха могли да променят проблеми, които тук имаме в нашето общество? Бедността, социалното изключване. Може би един от най-важните изводи от форума първо беше, това не беше изобщо конферентен формат. Всички ние накрая се събрахме, всички заедно, и си казахме, добре, как продължаваме от тук нататък? Хората бяха дошли от цялата страна. Имаше от Видин до Хасково хора, наистина, по този диагонал. Аз изключително много се изненадах. И представете си, всички тези хора се чувстват като една общност, това сигурно се за първи път в страната ни. И не бих казал само страната ни, имаше хора от Балканите, имаше хора специално от Швеция. И всъщност тогава това, което предстои, за мен първото най-важно стойчо нещо е да има общност. Тази общност може да решава заедно и демократично какво да прави. И ние вече от вчера решихме, че ще има такава общност, ще има Empathist. Следваща среща ще има Empathist по градовете. Тоест, представете си, това се разраства. Това не е просто на конференция, която ще случи следващия път, и ние ще организираме до година. Но една банка етика, това е един модел, който със сигурност се опитваме в момента с един съвместен проект да направим нещо подобно в България, което да е кооператив, финансов кооператив от организации и хора, които да могат да инвестират в социално предприемачество, зелено предприемачество и неща, които оставят в обществото дългостранен ефект. А какво значи колективна интелигентност? Понеже ние това се питаме, задаваме всякакви формати, в които да докажем работната си хипотеза, тъй като също ние нямаме съвсем отговор дали това съществува, но така, гледайки след Empathist, всъщност се оказва, че работната хипотеза била правилна. Има такова нещо. Добре, Нани, стана интересно преди малко какво съдържат тези фотографии на. Да, благодаря, че да говориш от мое. Не, да не забравиш, Няма как да стане. Говорихте за градската среда и всъщност за тази инсталация, която е в Пловдив, а преди това споменахте за изложба на незрящи фотографии. Какво представяше тази изложба и какво е тяхното усещане към градската среда? Много интересно, че когато се представяме изложба, нали, говорим за едно нещо, което зрителят просто консумира като проект или един артист просто нещо и то се консумира, но това е съвсем различен процес. Виктор Валаеско, който работи с тези незрящи фотографии, всъщност се мина през един процес на съусещане с тях и емпатия, така като говорим за емпатия, да усети тяхната среда, да изследва средата им. И тогава те, това, което снимат, са неща, които те всъщност чуват. Как виждат градската среда незрящите фотографии? Така да снимали се предимно, когато гледате фотографите, вие чувате звуци. Защото просто това е начинът, по който те се ориентират в средата ни. Ще видите трамвай, линии, трамвайни жици, ще видите блокове. Тоест, аз лично, когато гледам това, чувам звуци, изобщо те все още на главната улица в Пловдив. И мисля, че това трябва да е едно послание
за това как всъщност да се усещаме другия, да имаме едно такова all-inclusive общество. Представете си, говорим за all-inclusive туризъм, което е ужасно и аз не го подкрепям по никакъв начин. Обаче такова общество, в което всички сме включени в него и не сме изключени от взимането на решения, не сме изключени от физически от средата, не сме изключени от няма стени, които да ни разделят. Така да кажем. Хората, които правят добри неща, за това има си човек на годината, защото те са маргинализирани, има нужда от някой да ги сложи под една камера и да те да бъдат видени. Използвам това изречение, че няма стени, които да ни разделят, не случайно. Тази година отбелязваме 25 години от разрушаването на Берлинската стена, което започна на 9 ноември, тъкмо от гражданското общество, между другото, да припомня. Не, в Берлин. Да, защото ще поговорим за това. Да, защото най-малкото берлинската страна е там. Така. Исках да попитам господин Нарди, какъв е ключът за емпатия между изтока и запада днес? Културата. Културата, защото имаме много общи неща. И знаете ли какво? Този европейската финансова, културна, цивилизационна криза, която се случва в момента, може да прочетете по негативен начин, но разбира се, естествено, нали, има много бедност и големи проблеми носи, но в същото време е прекрасна възможност да променим обществото от нас самите, като започнем. Няма много моменти във вашия живот, когато може да се случи това, тази промяна. Така че трябва просто да скочим в нея и да я възприемем. Единственият начин да го направим е чрез другите, заедно с тях. Трябва да имате доверие за това. Как създавате доверие? С емпатия. Да, ми всъщност господин Нарди отговори на последния ни въпрос. Ние си бяхме подготвили една дълга статистика, че българите всъщност не вярват в институциите. Доверието е сринато, но ето, да. Когато имаме доверие помежду си, когато наистина изпитваме емпатия и се стремим към това да общуваме чрез емпатия с другите, нещата се получават. Здобиваме доверие помежду си, така към институциите, може би. И към тях, да, разбира се, абсолютно. На всякакво ниво. Това е много важно. Ние не вярваме в съседите си, не вярваме в институциите, в банките си. Имаме нужда от точно нова система на доверието, базирана изцяло на доверието. Това се опита да покаже емпатист. Представете си култура на радикално включване, в което толкова имаме доверие на хората около нас, си имаме доверие да създадем формати, които те са толкова отворени и знаем, че процесът въпреки това ще е добър и че ще случи нещо хубаво. И вече трябва да излезем от културата, която едни хора казват, едни други хора. Примерно формат презентация. Това трябва да се случи. Всички обаче заедно в този едни различни формати, които обменяме опити, опрашваме идеи. Можем да стигнем до много по-голяма еволюция в обществата ни. Добре, емпатията е ключа. Как да стигнем до емпатия обаче? Емпатията е нещо, което това, че просто думата е латинска и звучи, може би чуждо на някои хора, всъщност не означава, че нещо, което ни е чуждо. Аз мисля, че тя е част от българската култура, така или иначе, способността ни да се усещаме. Кутията в Родопите и до ден днешен ще ви приотят, ако някой би ви приотил, ако навън вали. Мисля, че виждаме по време на наводненията. Това са моментите, в които сме способни да се усещам други, без да отиваме с синдрома Супермен, сега ще те спаси, ще се чувствам велико това. Да решаваме проблемите си заедно, да създаваме моделите на решение, чувайки други. Защото България страда най-много от това, че особено след падането на Берлинската стена, тук имаше много копирани, сложени модели, сложени, тотално сложени, без да са адаптирани към нашите нужди. В момента е време на Балканите, България, в Източна Европа, едно ново поколение да създаде една нова култура, която ние сами създаваме средата си. Има такова поколение, аз го виждам всеки ден и ви уверявам, че потенциалът е толкова уникален заради емоционалната интелигентност, която имаме в този регион, заради всички предизвикателства, които преживяваме. В крайна сметка има хора на моя възраст, които са преживяли война в една съседна Югославия, нали, бивша Югославия. Това дава, освен много травми, дава ценност на живота по друг начин. Тоест, мисля, че региона ни има уникалната възможност следващите 10 години да се развие по страхотен начин. Тук има човешки ресурси, има креативност, има една скромност и смиреност, за която много от нашите лектори говориха, която в англосаксонската култура отдавна изчезнала. И не знам дали някога е имало, но просто искам да кажа, че културата е друга. И няма нужда да се срамуваме от това, да сме, но да се опитаме да не сме измотаните в Европа, с извинение, да можем да комуникираме нашите идеи, нашата ценностна система. Има нещо
ценно тук. Има нещо, което ние трябва да... И тази емпатия е част от културата ни. Ние просто трябва това да го оценим и да не се опитаме да копираме чужди модели и създаваме наши. Да го извадим и да го използваме. Много ви благодарим. Оставям ти задача. Искам да преброиш колко пъти в днешното предаване беше казана думата заедно. За мен е изумително. Нямаме друго предаване, в което да казваме толкова много пъти. Пловдив 2019 са наши основни партньори. Те са организатори. Но още и в първия ни разговор някакси много често се споменаваше тази дума. Евровизия, детската Евровизия. Някакси днес това предаване постави абсолютен рекорд по използване на тази дума. Искам да кажа, че това е първият случай, в който ние работим заедно с общински институции и държавни институции. Тоест, публично финансиране от нашите данъци и такси е дадено за това ние да се опитаме да променим статуквото. И това е уникално. Разбирате ли, това не се случва. И ние трябва да имаме устойчиви начини да финансираме такива иновативни срещи, защото иначе, ако разчитаме само на чуждо финансиране, затова то може просто да си тръгне това финансиране и пак ще сме на никъде. Добре, много ви благодарим. Успех на бъдещите инициативи на Фабрика за идеи. А заедно с нас беше Злати Цветков. Благодарим ви за превода. Който се справи да, перфектно. И в ролята на преводач. Иначе темата за емпатията според мен е била много интересна и се надявам Георги Господинов да е гледал. Някакси винаги се сещам за него, когато тук в студиото физика се чуе тази дума.